Уважаема госпожо областен управител, Ваше високо благоговение, уважаеми кмет на община Трявна, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми кмет на кметство Плачковци, уважаеми кметове от предходни мандати, скъпи съграждани! Преди да пристъпим към деловата част, искам още един път да поздравя с встъпването в длъжност кмета на Трявна господин Минев, кмета на кметство Плачковци, уважаемите дами и господа общински съветници, да ги поздравя и с успеха, който постигнаха, да пожелая на всички здраве, защото няма по-голямо богатство от здравето. Ако има здраве, ще постигнем и мечтите, които сме си поставили. Да пожелая сила, защото сега е тържествено заседание, но ще дойдат и трудни моменти. Ако има сила, ще успеем да ги преодолеем. Да пожелая търпение, за да можем да се вслушваме в чуждото мнение, за да можем да водим конструктивни дебати, за да знаем, че един мандат е много и малко. Това, което са ни завещали тревненци, да го съхраним, но има неща, които можем да започнем през този мандат, да бъдат завършени не през следващия, а последващия, за да бъде Трявна този храм на духа, за да бъде Трявна, както Канец преди много години е казал, както Иван Богданов в книгата си за Трявна пише, че това е градец, и както един почтен гражданин на Трявна, който отиде в Божествения свят преди няколко месеца, архитект Попова казва: Трявна е нежен град, трябва много внимателно да работите с нея. И това, което завърши тя: пазете града ми. Да пожелая мъдрост, защото трябва да изпълним в дела това, което преди малко казахме в клетвата си. Винаги се ръководим от интересите на Трявна и да работим за благоденствието на гражданите на нашата община. Пожелавам един успешен мандат 2023-2027 година и на добър път! Уважаеми господин председател, уважаем областен управител, уважаеми гости, кметове и граждани на Трявна, ние като най-голямата представена партия в Общинския съвет няма да издигнем кандидат за председател на Общинския съвет, тъй като смятаме, че другите колеги ще издигнат такъв и се надявам, че ще работим ползотворно за нашия град. Благодаря. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председателстващ, уважаеми господин Борисов, кмет на кметство Плачковци, уважаеми колеги, дами и господа, искам и от мое име да ви поздравя с встъпването в длъжност, всички вас, и да ви пожелая най-вече да сте живи и здрави. Политическа партия Възраждане е втора политическа сила в Трявна и ще издигнем кандидатура за председател на Общински съвет Трявна и нашата номинация е госпожа Златка Донева-Цанева. Благодаря. Членовете на комисията да бъдат трима. Моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Трима члена. Госпожо Симеонова, заповядайте. Предлагам господин Грозев да бъде член на комисията. Така. Заповядайте. Предлагам Константин Бранеков да бъде член на комисията.
Така. Други предложения? Още едно предложение. Заповядай, господин Ганев. Предлагам господин Маринов да бъде член. Виждам, преминаваме към гласуване, който е съгласен господин Грозев, господин Бръников и господин Маринов да бъдат членове на комисията. Моля да гласува. Против? Не виждам. Въздържали се? Не виждам. С 17 гласа за се приема предложението. Дайте, господин Грозев. Благодаря. Смятам, че тази комисия, предвид жеста, който направиха ГЕРБ, трябва да бъде оглавявана от тях. Господин Бръняков има опит и затова предлагам той да бъде председател. Благодаря, господин Грозев. Други предложения? Не виждам. Предложението господин Бръников да бъде председател. Моля, гласувайте. Против? Няма. Въздържали се? Няма. С 17 гласа за се приема предложението и господин Бръников е председател. Господа, общински съветници и гости, ще преминем към гласуване, ще се изготвят бюлетини и след гласуване ще обявим резултата. Благодаря. Благодаря, господин Бръников. Постъпило е едно предложение. Продължаваме заседанието. Давам думата отново на господин Бръников, председател на комисията. Благодаря, господин председател. Има и вече изготвена бюлетина. Бюлетината представлява изписано име на кандидата, две полета за и против. Отбелязва се с хикче или с тикче. Нека да преминем към гласуване. Първа Александра Манева. Празна бюлетина. Добромир Драмов. Има предвиден сертифициран. Сертифицираните по селата. Дончо Захарев. Жасмина Лазарова. Златка Цанева. За. Против. За. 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 За е. За.
За. Следната е против. Броим за. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 за. 1, 2, 3, 4, 5 против и 2 недействителни или непопълнени. Да. Председател на Общинския съвет. След малко ще напишем и протокола и се надяваме, че ще работиме добре заедно всички общински съветници за благото на Трявна. И да е честито на новия председател на Общинския съвет. Съветници. На добър час, госпожо Донева. Уважаеми дами и господа общински съветници, продължаваме. Приканвам председателя да продължи заседанието и сигурно ще иска да каже няколко думи преди точка 3 организационни въпроси. Уважаеми съграждани, уважаеми общински съветници, за мен е голяма чест това да бъда избрана за председател на Общинския съвет. Разбира се, и голяма отговорност. Общинския съвет в този мандат е отново силно фрагментиран, но въпреки нашите различия, аз ще направя всичко възможно да работим обединени, заедно и за благото на Трявна. Отново благодаря за доверието, което ми гласуваха общинските съветници и мисля, че трябва да преминем към точка 3, която е избор на временна комисия за изготвяне на правилник за работа и дейността на Общинския съвет.